Ти не можеш да спреш. Ай, скачай, ако ще скачаш, бе. Оп. Чакай. Давай, да. Чакай, ще си пръскаш. Какво? Страхта беше, че ще паднеш в басейна? Кой от двамата ще скача първи? Ай, дай. Между другото, от Бележкашек стана микрофон, че водата е много студена. Водата е много студена. Ако ни заби главата долу пана. Ари, изплискай малко вода, бе. Басейна не издържа. Басейна не издържа на Саша. Да, ще от се За малко да падна ми. Да, ще се Ти знаеш колко щяхме се смеем, бе. Не, студен си, бе! Поснима, бе! Да, ще стига. Поснима, студен си, бе! Стига хората с пъта, само викам. Да ти, бе! Между другото, малко се удари. Ооо!